Завършваме с полезна информация за всички, които се интересуват от средното образование в чужбина. Представители на някои от най-елитните училища и колежи в Европа идват в София за специализирано изложение «Средно образование в чужбина». Изложението, което ще се проведе през следващите 2 дни, се организира за първи път у нас. Обучението, което предлагат на изложението, е съобразено с индивидуалните интереси, възможности и потребности на децата. Утвърдените традиции и авторитет, които имат тези учебни заведения, дават на учениците възможност да развият таланти както в академичната сфера, така и в областта на изкуството. Характерното за тези програми е, че последните 4 години в някои от страните учениците държат матури по всеки един предмет всяка една година. Тоест оценката, която получават накрая учениците, е не само оценка за работата на самите ученици, а и работата на училището. Критериите за престижност се определят и от успехите на възпитаниците им в най-престижните университети, след като завършат средното си образование. Изпитите за тези училища обикновено са по-английски и немски. Учениците за първи път ще имат възможност да държат изпити в рамките на изложението, които изпити ще им дадат възможност директно да разберат дали могат да бъдат приети в съответното учебно заведение. Изпитните сесии ще бъдат от 14:30 до 18 часа. За участие в тях учениците не преминават предварителна подготовка, а полагат изпитите на базата знания, които са получили до момента в училище. Най-добрите постижения сред учениците ще получат стипендии, които ще финансират 50% от образованието им зад граница.